Добър вечер, уважаеми зрители! Започва сделка или не. Ето какво се случи с нощи. С нощи в играта участие взе Стойко Сакалиев. Саката направи една страхотна игра. Бори се като истински шампион, такъв какъвто е на терена и заплени всички в студиото със своите емоции и адреналин. Ти сте, че в момента изпитвам уникално напрежение, честно. Не съм предполагам, сериозно ти говоря. И винаги по телевизията е било много по-така, по-лежерно, обаче когато човек се изправи тук, това всеки го казва, е много трудно. И това и аз го казвам, човек, наистина, повярвай ми. Сега нека посрещнем новият участник сред 24-мата в студиото на Сделка или не. Представям ви Симона от Търговище. Дами и господа, започва сделка или не по Нова телевизия. 24 участника са тук в студиото и чакат да играят за 100 000 лева. Не могат всичките заедно. Само един от тях, ето сега ще го изберем. Компютър, да действаме! 24 имена се бъркат в нашия компютър. Един от тях ще излезе да играе. За неговите 100 000 лева. Дали ще може да стиска всички оферти на банката? Дали наистина в неговата кутия ще има 100 000 лева? Не знаем това. Знаем обаче, че тази вечер всички ще стискаме палци за неговите 100 000 лева. На 3, 2, 1, бум! Иванцо Отлехчево! Време си ходим. Вземи парите и си тръгваш. Взех ти парите. Ако искаш ще остана. Майко мила! Ако искаш ще остана. Моля се само да ти зададат най-трудния въпрос. И никой да не може да ти подскаже. Добре, да видим. Готови ли сме? Дами и господа, да видим въпроса за Иванцо Отлехчево. От кое село е историческият герой Ханко? Осеня, Дойновци и Арбанаси. Аре, сега да видим, Ханко, знаеш ли го? А? Отговор бе Дойновци. Сигурен ли си? 50 на 50. Еми, като си 50 на 50, мани го Дойновци и дай на 50 на 50 да играем. Осеня или Арбанаси? Другото е Осеня, със сигурност не е от Арбанаси. Защо да не е от Арбанаси? Така си мисля. А? Така си мисля. Добре, кое? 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 Дойновци. Ще се прецакаш? Знам. Знам. Искаш да се прецакаш? Да маркираме! Дойновци. Бе. Дойновци, да маркираме Дойновци. Що ме избрал Дойновци, дали е верен отговор? Аз двано си мислих, че е Дойновци. А? Аз си мислих, че е Дойновци. Как нов въпрос, бе? Взимай си кутията и се махай, бе. Взимай си кутията и се махай, бе. Ивац! Сигурно. Бърка името за това. Еми, значи явно в твоята кутия има 10 стотинки. И за това не е трябвало да играеш. Така си мисля. Оде да знам. Сега ще мине играта и ще разберем какво всъщност има в твоята кутия. Да, бе, ако тук са 100 000 лева, че трябва да си... се гръмнем. Ела при мен, ела. С кутията или без? Без кутията вече не ти трябва. Дами и господа, аплодисменти за Ивац.
Ивац или Ивац? Ивац. Ивац. Добре. Аз пускам компютъра и го спираш. Готов ли си? Кой ще Ето. играе днес, а? Кой ще играе? Ти трябваше да играеш. Трябваше, ама Ти града. трябваше да играеш. Греда. На 3, 2, 1. Емилия от Костинброд! Къде е? Емили! Честно ти кажа, в тази позиция съм такъв. Чао! Спокойно, аз ще се върна при тебе. Само това ли ще й кажеш за късмет? Да. Да. Да видим въпроса за Еми. Коя е столицата на Италия? Имат толкова труден въпрос като твоя. Рим, Торино или Милано? Еми, чакам. Не, на този въпрос никакво подсказване. Значи, ако беше Бангладеш, щях да ти помогна. Ако беше Мянмар, щях да ти помогна. Ако беше Бруней, щях да ти помогна. И така чакам отговор. Милано. Милано. По-силно! Милано. По-силно! Милано. Да маркираме Милано. Аплодисменти за грешния отговор. Еми, взимай кутията и бягай на местото. Еми от Костинброд също се изпусна късмета. И така. Аз пускам компютъра на 3, 2, 1. Еми, бързо идвай при мене. Бързо, бързо, бързо. Бързо, за да мога да изтегли следващия участник. Всички гледайте, да видим кой ще играе тази вечер и дали въобще някой ще отговори верно на нашия въпрос. На 3. Аз ще ти помагам, защото явно никой нищо не мога да направи. На 3, 2, 1. Мария от Пловдив! Мария от Пловдив! Чакай, да ми пожелаеш нещо. Да ми кажеш нещо хубаво. Не ми дай тук. Еми, пожелай нещо. Мими, готова ли си? Какъв въпрос искаш? Лесен или труден? Лесен, давай. Въпросът за Мими от Пловдив. През Пловдив тече река Марица, Искър или Осъм? Не, Марица. Сигурна ли си? Сигурна съм. Последно? Марица. Аз мисля, че е Искъра. Не. Марица. Кое море се влива Марица? Кое море? Няма море. Няма море. Ужас. Какви знания, какво чудо. Добре, че има табела в Пловдив, пише Марица на реката, иначе... Айде, пляскаме. То всъщност с тия знания изобщо не е за пляскане. Кутиите. Кутиите са приготвени за този участник, който си преследва късмета. Явно това ще е Мария тази вечер. 24 кутии, пълни с пари, проверени, запечатани, суми от 10 стотинки до 100 000 лева. Мария, желая ти успех. Бързо да започнеш. Добре. Готова ли си? Да. Щом си готова, играта на Мими от Пловдив, сделка или не, започва. Двадесет и 4 кутии. Трябва да започнеш с една от тях, за да видим какво е началото. А аз ще сложа
билета на националната лотария, сделка или не, там където мисля, че има 100 000 лева. Нали знаеш, че аз игра всяка вечер. Да ти кажа ли къде? Мисля, че има 100 000 лева. Ето тук на кутия номер 1. Дали е така, дали не знам. Но мисля, че тук са 100 000 лева. Ти си на ход, коя е първата кутия? Митко номер 19. Кутия номер 19. Митак, давай да видим какво има там. 7500 лева е лошо начало. Мимо, концентрирай се. Втората кутия коя е? Кутия номер 6. Глория. Кутия номер 6. Глория. Стискаме палци за 10 стотинки. Отваряй. Отваряй. 10 стотинки! 10 стотинки! Много ги познавам кутиите. Коя е третата кутия? Кутия номер 7. Илко. Кутия номер 7. Илко от Шумен. Ти любими числа имаш ли? Има! Ама веднага след рекламите по Нова телевизия. И тях ще ги разкажа. Дами и господа, ето ми след рекламите по Нова телевизия, тук в студиото на Сделка или не. Своята игра за 100 000 лева играе Мими от Пловдив. А вашата игра за 100 000 лева е в билета на националната лотария Сделка или не, където сумите на момента може да спечелите от 3 до 100 000 лева. Но най-хубаво е да спечелите регистрация за участие. Специалните игри Сделка или не, където 56 късметли ще играят за половин милион или 1 милион лева. Търсете билета в търговската мрежа на националната лотария. Ние продължаваме с теб. Точно преди рекламите си избра кутия номер 7. Вече искам друга кутия. Защо искаш друга кутия? Размислих. Мислиш, че там са 100 000 лева? Не. Тогава защо да не отворим? Така изведнъж го почувствах, Че не трябва да отваряме. Да. А коя е другата кутия, която искаш да отворим? Номер 3. Кутия номер 3. Момент. Кораба майка. Давай, какво става? Как е там? Там е окей. Тук е супер. Там е окей. Какво мислиш, че има Иво в кутията? Нямам прогноза, не мога да кажа. Отваря. Чакай малко, преди да отвориш 3, кажи ми кои са ти любимите числа. Това е едно от любимите ми. Друго? 7. Ай, ти тръгна да отваряш любимите числа. Тогава отвори първо 7, после 3. Не. 3. Сигурно? Да. Добре, кутия номер 3, отваряй го. 100 лева! Много добре! Много добре! Ето, сега е момента да отвориш кутия номер 7. Аз обаче продължавам да мисля, че 100 000 лева са в кутия номер 1. Но това си го мисля само аз. Затова съм оставил билета там. Да седи и да е маркирано. Да не си променя мнението. Също може след 2-3 кутии да си променя мнението и да сложа на друго место билета. Ама знам ли? За сега това ми е мисълта. А Ивът се с 10 стотинки. Абсолютно съм убеден. Ние ги отворихме 10 стотинки. Така ли? Да. Що си ме излагал тогава, че си с 10 стотинки? Не съм казал, че съм с 10 стотинки. Как да не си ме излагал? Аз мисля, че за това се отказа да играеш. Добре, значи си с 20 стотинки. Мими! Чакам те. Кутия номер 23. Не, смей. Не смей. 23. Не смей. 23. Не смей. 23. Кутия номер 23. Иват? Точно. Само да не се тече. И аз съм така като тебе. Отвори да видя. Пак. 20 000 лева. Червената кутия Хикс. Добре, казах ти да не го правиш. Нали ти го казах? Да. Не, що не слушаш? Ти така ли не слушаш в живота? Някой път не слушам. Изобщо. Някой път.
Да. Има доста хубави суми все още в играта. И това също е хубава сума. Така хубава сума, това са 20 000 лева. Ти колко... За колко пари си дошла? За колко? Толкова горе-долу. Горе-долу толкова. Какво ще правиш с тях? Първо за покриване на някои борчове, връщане на заем, после за детето ми, за мъжът, който е до мен. Искам да му направя някоя изненада, защото той прави абсолютно всичко за нас и просто иска да направя нещо за я за него. Детето? Как се казва? Виктория. А мъжът? Вентислав. Имаш ли на снимка? Да. Къде е снимката? Така. Аз ще ги взема и ще ги сложа тук при теб на твоята кутия. Да ми помага. За да ти помагат и да ти носят късмет. Може така да си ги обърна да ги гледам? Може. Следващата кутия. Кутия номер 14. Кутия номер 14. Желана, отваряй. Отваряй синя сума. Отваряй. 2500 лева. И шестата кутия. Шестата е... Кутия номер... 22. Кутия номер 22. Деси от Люлин. Деси, на твоята приятелка какво ще кажеш? Да отвори ли кутията или не? Нищо не мога да ти кажа. Много те обичам, желая ти много късмет. Знаеш, че я обичам по принцип. Че ми е една от любимите кутии. Ама... Отваряй, Деси. $50 лева, много добре. Виж, в началото, като започна с 7500 лева, малко се притесних да ти кажа. Обаче след това нещата горе-долу се подреждат. Лошо е, че отвори червената кутия Хикс. Там имаше 20 000 лева. Но за сметка на това от 10 000 до 100 000 лева всичко е в играта. Предстои оферта на банката. Ако отвърлиш, ще трябва да отвориш нови 4 кутии преди следващата оферта. Да видим какво ще предложи. Добър вечер, господин банкер. Разбирам, господин банкер. Очаквай в жълтата кутия Хикс. Сумата от 2500 лева. Защото точно толкова е оферта на банката. Сега, на този момент. Предполагам, че ще отвърлиш. Или може би ще я приемеш. Задаваш ли ми въпрос? Аз знам, че ще отвърлиш. Просто ми кажи защо. Защото в момента има доста по-добри суми и се надявам да някой от тях да е при мен или да дойде при мен. Искрено се надявам, ако отвърлиш оферта на банката, накрая да не съжаляваш за тези 2500 лева сделка или не. Няма сделка. Няма сделка. Продължаваме с 4 нови кутии. Чакам те за избора. Кутия номер 2. Кутия номер 2. Ева от Санторини. Ева, отваряй. Не с такава физиономия. Сигурна ли си? Отваряй, избрала си е. Много късмет ти желая. 1000 лева. Мими, много добре. Следващия избор. Кутия номер 15. Кутия номер 15 предполагам, че има 15 000 лева. Това винаги си го мисля. Дали обаче при Силвия ще има тези 15 000 лева, не знам, това ли е изборът. Да, това е. Кутия номер 15, Силвия, отваряй.
50 000 лева. Не мога да кажа, че не ме е яд. Яд ме. Защото 50 000 лева са много добра сума. И много по-лесно би получила оферта от банката от 20 000 лева, ако те останат до края на играта. 100 000 лева обаче още са в играта третата кутия. Номер 11, Симона. Кутия номер 11. Мони. От София. Мони да видим. 20 стотинки. И остана четвъртата кутия. Коя да бъде тя? Коя да бъде тя? Кутия номер 24. Кутия номер 24. Жоре, отваряй. Ива смислиш, че тук са 100 000 лева. Що не каза? Що не каза? Що не каза? Като си бил сигурен, що не каза? Това беше подигра. Ако беше отговорил на въпроса, ето. Знаеш колко ме е в момента? Бегате представата. Беше моята игра. Това ли беше твоята кутия? Да. Ще да сме на сила 24. $100 000 лева не са в кутия номер 1. И аз съм се объркал. Този билет е за теб. В този билет можеш да намериш 100 000 лева отново. Да, може. В този билет можеш да намериш много повече. Може да намериш регистрация за участие в специалните игри, сделка или не. 56 човека ще имат възможност да играят за $500 000 или 1 милион лева. Много ще се радвам да те видя. И аз. Но късмета трябва да се преследва, дами и господа, точно така, както тя е преследвала късмета си да дойде тук, сделка или не. Този билет може да намерите в търговската мрежа на Националната лотария. Желая ви късмет! След като отвори червената кутия Хикс, жълтата кутия Хикс е все още в играта и все още не знаем каква е сумата в нея. Нека да разберем каква е сумата, която се съдържа в жълтата кутия Хикс. $112 лева. По-добре да бяхме играли на тъмно. 20 000 лева ги изпусна. 112 лева обаче са в жълтата кутия Хикс. Съветвам те да не си ходиш с нея. В играта все още има 10 000, 12 500, 15 000 и 25 000. Тези 25 000 лева, които ти трябват на теб. Предстои оферта на банката. Ако я отхвърлиш, ще трябва да отвориш нови 3 кутии преди следващата оферта. Да видим какво ще ти предложи банкера. Да, господин банкер. Разбирам ви, да. Много те харесва. Благодаря. Колко? Айде сега. Айде сега. Моля ви се. Моля ви се. Нека да не започваме от начало, Рада. Затова. Ти няма да приемеш и тази оферта. Дай да я чуем първо. Но се замисли много сериозно, преди да отвърлиш. Оферта на банката е 2000 лева. 5000, 10 000, 12 500, 15 000, 25 000 лева са в играта. Ти късметлия ли си в живота? Да. Как си късметлийка? Ми само с ето тези две прекрасни същества. Ще ги погледна и това ми е най-големия късмет. Любов ли? Да.
Голяма любов. Голяма, най-голямата. Най-истинската. Нищо не мога да кажа. Оферта на банката е 2000 лева. Сделка или не? Няма сделка, дами и господа. Чакам да отвориш 3 кутии. Кутия номер 4. Кутия номер 4. Спасе, какво има в тази кутия? Крайно време вече да е синя. Крайно време. Да, крайно време. Да, отваря. Да отваря ли? Да, нека да отваря. Ти от колко време не си имал синя кутия? От колко време ли? Да. Те 4 предавания. Кутия номер 4. Спасе. Отваряй. 112 лева. Мими, коя е втората кутия? Втората кутия е номер... Двумия са между 10 и 7. Избери 20. Номер 7. Не, номер 7. Кутия номер 7. Илко, отваряй. Илко, отваряй да видим какво има в другото и любимо число. С основание трябваше да задържиш тази кутия. С основание. И третата кутия. Номер 12. Кутия номер 12. Марио. Отваряй. Какво става? Мими, ти когато беше зад банките, много съвети даваше на хората. То там е друго. Но тук... Непрекъснато беше активна. Сега те виждам пасивна. Сега си се затворила в себе си и за това според мен играта не върви. И непрекъснато отваряш червените кутии. Може би трябва да се отвориш. Може би не трябва да ти пука за нещата. И може би трябва да следваш интуицията си. Каквато е тя. Но тази, която първо ти дойде на ума. Да, господин банкер. Благодаря ви. Ти какво мислиш за офертата сега? Не я знаеш каква е. Ще я кажа, но каква мислиш, че е? Може би същата като предишните да ми. Така предполагам. Това ли е, което искаш? Не е това, което искам, така предполагам. Кажи, което искаш. Ето, питам те, кажи, което искаш. 10 000 лева. 10 000 лева. Да. Идеално! Офертата на банката е смяна на кутиите. Намери ги тези 10 000 лева. Намери ги. Намери 25 000 лева. Какво мислиш, Мими? Мисля дали да сменя кутията или да си остана с... Защо? 5. Каква е причината? Каква е причината, за да мислиш дали да смениш кутията или да не я смениш? Не, така го чувствам в момента. Глумя се. Направи това, което чувстваш. Сделка или не. Има сделка. Има сделка, дами и господа. Има сделка. Сега, Мими, кутия номер 5 къде отива? При Танчето. При Танчето, кутия номер 8. Кутия номер 8 идва при теб. Дай на гласа. Защо избра кутия номер 8? Първо, защото това е рождената дата на любимото човек. Един от любимите ми хора. Моят мъж. И като число също много ми харесва. Стискаме палци и ти желаем късмет. И дано в тази кутия
да има 25 000 лева. Дано. Или поне твоите 10 000. Дано. 3 кутии. Кутия номер 10. Кутия номер 10. Кирчо, отваряй. Кирчо, отваряй, търсим 10 лева. 1 лев. Мими, следващия избор. Давам. Кутия номер 1. Еми от Костинброд. Кутия номер 1, Еми от Костинброд. Еми, стискаме палци за синя сума. 300 лева. И Мими, коя е третата кутия? Третата кутия коя е? Кутия номер 20. Кутия номер 20 не. Кутия номер 20 е нова булка, нов късмет. Да. Сигурно ли си, че искаш? Сигурно ли си, че искаш да отвориш кутия номер 20? Да, сигурно съм. Моли, какво мислиш, че има в тази кутия? Да се надяваме синя сума. Да се надяваме, а иначе какво си мислиш? Иначе синя сума. Какво си мисля? Дей, сега това лисиче ли е поведението или как да го разбирам? Притеснявам се, момичета. Нормално е да се притеснява. Добре, да отворим ли кутията? Тя се притеснява, ти кажи. Отваряй, отваряй. Кутия номер 20, отваряй, отваряй. Моли, отваряй. Моли, отваряй. 200 лева. Предстои оферта на банката. Ако я отвърлиш, трябва да отвориш нови 3 кутии преди следващата оферта. В играта все още има 3 много сериозни суми. 10 000, 12 500 и 25 000 лева. Да, господин банкер. Рекламите по Нова телевизия. Дами и господа, ето ни след рекламите по Нова телевизия, отново тук в студиото на Сделка или не. Днес играе Мими от Пловдив. Преди рекламите прие оферта на банката смяна на кутиите и взе кутия номер 8, която е рождената дата или любимото число, така и не разбрах. Рождена дата. Рождената дата на твоя приятел. Да, мъж. Мъж. Да. След това отвори 3 много добри кутии и ето ни пак на оферта на банката. В момента. Офертата на банката много ме накара да се замисля. И мислих. И трябва да ти кажа, че има много логика в нея. Но аз няма да те подвеждам в момента с моите мисли. Аз лично не очаквах тази оферта. Офертата на банката е смяна на кутиите. Готова съм. Сделка или не? Няма знам. Три кутии. Кутия номер 17. Взе ти кутия номер 17. Мария, много ще ми липсваш на всички, но ти пожелавам да вземеш една наистина хубава сума. Мерси. Късмет. 20 лева.
Кутия номер 13. Екатерина от Пазарджик. Отличен избор, Мария! Смятам, че ти се събуди. Малко да. Следващия избор. Кутия номер 9. Кутия номер 9. Иво, стискаме палци в твоята кутия да има 5 лева. Отваряй. А това е моята рождена дата. Много малко е разстоянието между събуждането и приспиването. Пак ще се събудим. Внимавай. 10 000 и 25 000 лева са в играта. Предстои оферта на банката. Ако отвърлиш, ще трябва да отвориш нови 2 кутии преди следващата оферта. Да, господин банкер. Банкера иска да види колко държиш на твоята любов. Колко държиш на мъжа до теб. Офертата на банката е смяна на кутиите. Но то това няма нищо общо в момента с играта. Колко държа на моя мъж и неговата рождена дата. Просто така съм преценила, така го почувствах и така направих. Сделка или не? За това няма сделка. Мими, моля си да си взела правилното решение. Дали си направила правилния избор, това е най-важното. 2 кутии. И дано в тези 2 кутии видим 5 лева и 10 лева. Тези 2 суми ни трябват. Изобщо да няма червено в тях. Кутия. Кутия номер 5. Танчето отварям. Танчи? Танчи не бързи. Тази кутия беше пред теб. Да, знам. Какво очакваш вътре в тази кутия, Танчо? Синя съм. А ти, Мими? 5 лева. Наистина ли вярваш, че късметът ти те е извадил да играеш с 5 лева? Само това искам да те питам. Не, за това и смених. Кутия номер 5. $750 лева. Добре. Важното е, че не е червена. 10 000 и 25 000 лева са още в играта. Една кутия. Кутия номер 16. Кутия номер 16. Еди, стискаме палци за 5 лева. Стискаме палци за 5 лева. 10 лева! 10 лева! Десет 000 лева. 25 000 лева. И едни 5 лева. Е, това е много лошо. Това е лошо. Да, господин банкер. Оферта на банката е 8 000 лева. Толкова, колкото е номерът на твоята кутия. И няколко нули отзад. Готова съм. Сделка или не? Има сделка.
за 8000 лева. Аз не мога да разбера защо в момента ти прие тези 8000 лева. Защо в момента ги прие? Защото в момента има 10 000 и 25 000 лева в играта. Да, но има и 5 лева. Да, има. Има. Факт е. Но още повече ти ми твърдеш, че това е кутията на твой любим човек. И другото нещо, което е... Това е рождената му. Чисто теоретично си помисли. Чисто теоретично. Отваряме 25 000 лева. Какво остава в играта? 5 лева и 10 000 лева. Да, и смяна. Оферта на банката, да, може да е смяна на кутии. Може в кутия номер 8 да има 5 лева. Сигурно. Но това е единия вариант. Айде да си помислим за втория вариант. Отваряш 10 000 лева и в играта остават 25 000 лева. И в двата варианта до момента остават пари. Нали така? Аз също се тръгвам с... Така, на третия вариант обаче остават 10 000 и 25 000 лева. Ти колко пари печелиш? На месец? Малко. Около 400. Какво работиш за теб? Козметичка съм. Не ти го пожелавам. Но смятам, че твоите мечти са около 400 лева. Защото ти тук показа, че не можеш да преследваш мечтите си. Ти се оплаши. Кое да се оплаши? Да, на първата по-хубава оферта спря. Спря и се оплаши. 21. Кутия номер 21, стака отваря. Няма нещо. Моите думи се потвърждават. Моите думи се потвърждават. 10 000 лева и 25 000 лева. Да, господин банкер. Офертата на банката сега щеше да бъде 15 000 лева. Щеше, но не. Защото мисля, че ти не искаш смяна и подозирам, че нямаше да ти даде 15 000 лева. Щеше ли ги приемеш сега? Да, пак ще да ги приемеш. Според мен е също. Да. Добре, ти не дойде ли да играеш за 100 000 лева? Не дойде ли? Ти не ми ли каза или някой друг ми каза, че ти искаш 20 000 лева? Казах ти около 20. Исках 17. Да, около 20. Погледнете ме. Погледнете. Да. Погледнете. 10 000 и 25 000. За да вземеш около 20, трябва да играеш за около 20. Или може би казва около 20, за да мога да приемеш една оферта около 5-6 хиляди лева? Не. Защото и това е вариант. Ето го билета сделка или не. 100 000 лева са в играта. Даже не един път, а два пъти по 100 000 лева са тук. Да, с един билет не можеш да спечелиш и двете. Може да спечелиш само една моментна печалба. От 3 лева до 100 000 лева. Ти купува ли си билет? Да. Колко си? Един единствен. И какво спечели? Регистрация в специалните игри. И регистрира ли? Да. И след това се отказа, нали? Не, след това си пуснах СМС, един единствен, за играта сделка или не. В момента съм тук и си тръгвам с 8000 лева. А можеше да си тръгнеш с 15 000. А защо не и с 25 000? Най-малкото, което в този момент виждаме, е, че можеш да си тръгнеш с 10 000 лева. Това е най-малкото. При всички случаи ти си взела грешно решение. 10 000 лева. 8000 лева. 8000 лева, дами и господа, са достатъчни. Но мечтите трябва да се преследват до край. Независимо дали в твоите кутия има 10 000, 25 000 или 5 лева. Мечтите са тези, които ни карат да вървим напред.
Всеки делничен ден с Делка или не. Ние много ви обичаме, а сега станете с новините и цялата програма на Нова телевизия. Добре.